Какво би станало, ако избухне Трета световна война? Днес ще разгледаме един страшен сценарий, какво би станало, ако избухне Трета световна война. В това видео ще обсъдим възможните причини, развитието на конфликта, неговите последици и как може да промени света, който познаваме. Геополитическите напрежения, конкуренцията за природни ресурси, екстремният национализъм и териториалните спорове могат да бъдат катализатори. С нарастващите арсенали и технологии на суперсилите, рискът от глобален конфликт се увеличава. Трета световна война може да включва ядрени, кибернетични и биологични оръжия. Представете си конфликт, който обхваща всички континенти и използва най-напредналите технологии. Битките няма да бъдат само на земя, море и въздух, но и в космоса и киберпространството. Хуманитарните последици ще бъдат опустошителни. Ще има милиони загинали и ранени и безпрецедентна бежанска криза. Глобалната инфраструктура ще се срине, оставяйки милиарди без достъп до основни услуги като вода, храна и медицинска помощ. Глобалната търговия ще бъде парализирана, икономиките ще се сринат и бедността ще нарасне драстично. Възстановяването ще бъде титанична задача, изискваща десетилетия и международно сътрудничество. Използването на ядрени и химически оръжия може да причини непоправими щети на околната среда. Зоните на конфликти ще се превърнат в токсични пустини, засягащи биоразнообразието и климата. За да избегнем този катастрофален сценарий, е от съществено значение да насърчаваме дипломацията, разоръжаването и международното сътрудничество. Подготовката включва укрепване на глобалните институции и образуване на населението за важността на мира. Трета световна война би имала немислими последици. Важно е да работим заедно, за да я предотвратим и да осигурим безопасно бъдеще за следващите поколения. Ако видеото ви е харесало, харесайте го и споделете вашите мисли в коментарите. Благодаря, че гледахте.